Бъдете с мен всеки ден. Интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен ден. Здравейте, аз съм Роси Русева и днес предимно ще пеем музика, красива, българска, народна. Решила съм, че хубаво е още от сутринта човек да почувства, че идва уикенда. Това си е последният работен ден. Всъщност не бива да работим 5 за 4, като едно от нашите хубави предавания. Но имам предвид едно време, някъде бях чувала, внимавай, като си купуваш кола сглобена в България, да речем там около Ловеч някъде беше, гледай да не е сглобяла на понеделник или петък, защото петък вече се запразнява и всичко се минава метър, а в понеделник още сме много настроени след уикенда, след препиване или прияждане или прекалено празнично настроение и тогава пак абе се работи уморено и нещастно. Та, аз лично искам душата ви да пее днес. Работете, обаче си казвате, ей, още малко и какво остава? Ами, ще си починем два дена от Роси, от предаването всеки ден с Роси. Или пък, това последното ви предаване какво беше? Ни хубави момичета, една хубава народна музика се лееше. Ей, така цял ден да си мислим, хубав е българския фолклор и страхотни, талантливи са българите. Нашата музика пресе света, превзе космоса и какво още. Хубаво е, че и млади хора има, които да поддържат българския фолклор. Затова съм сложила и точно такава тема. Българската народна музика е вечно млада. Или пък да допълним, българският фолклор е вечно млад, защото младите наистина го оценяват и аз се радвам и се гордея с това. Да не коментираме, че отидеш някъде в чужбина и там ни питат или пък обратното казват, и ние ме група за българска народна музика и ние танцуваме български народни танци. То тези факти сами говорят, няма какво аз да обяснявам. А вие, ако искате нещо по този повод, по тази тема да споделите, ако искате да зададете въпрос на моите гости, както винаги ще ви припомня, номерата ни, телефоните са 0889-48-03 или пък 0889-48-05. Заповядайте, звънете, но не по време на песните, моля ви се, не мога да ги прекъсна тук така. Важното е, колкото повече добро настроение, колкото повече радост има в душата ни, повярвайте ми, всичко спори. Хубаво е така, като станеш сутрин, като пуснеш телевизора, да видиш усмихнати хора, да чуеш хубава музика. Абе, убедена съм, че по друг начин се зареждаме, но в крайна сметка това е моето мнение, затова и продължавам в този дух. И така, готови ли сте, за да ви представя с гостенките? Ние си правим едно хубаво дамско събиране тази сутрин, ще попеем, аз мога така да ги провокирам, да поклюкарстваме нещо, но това си е личното ни мнение. А сега казвам добър ден на една много напориста, много талантлива, много работлива, але голяма чаровница, певица, то и името и такова, Радостина от радост тръгва. Здравей, Радостина Йовкова. Добре, здравей, дошла. Здравей, Роси. Аз си позволявам да ти казвам радост. Добре. Защото, като те видя, ето, студиото напълни с радост. Първо, благодаря ти, че успя да дойдеш, защото по Коледа много заети, много проблеми и си получих със закъснение коледния подарък. По-добре късно, отколкото никога. Не забрави, нека сега да покажа аз. Добре. Какво си ми донесла? Мистичен огън, мистик файер. Така, българска етномузика, Радостина Йовкова. Гледайте огньове, много е красив. Благодаря. Колко песни има вътре? Ами всъщност те 12. Под номера са 12, иначе има доста повече, защото има китки и сме събрали доста повече като песни. Но слушателите и зрителите могат да го намерят и да го чуят. Кога излезе всъщност точно? Ами на 11 декември мисля, че бяхме в 2010 година в един столичен пиано бар.
Заедно ли бяхте? Да, заедно така бяхме. Се споглеждат? Ами защото Хриси беше, участваше всъщност в записите на компания. Ти за това настояваше тя днес да гостува и ти благодаря, защото аз съм си фенка. Не само на музиката на Хриси, аз съм фенка на нейната усмивка. Така съм я кръстила. Нека да кажа добър ден, добре дошла. За втори път. Какво? Само. Едва. Само. Еми, хубаво е през месец или през две седмици да ми гостуваш. Живо Христина Белева, солистка на ансамбъл Филип Кутев, гадуларка. Гадулка, как е правилно? Инструменталист. Така, точно така. Да. И вие като по-млади представителки в състава, поддържате ли се? Ето, ти си била и на записа на албума на Радостина. Ами, разбира се, както... Хубавите неща трябва да се създават, да съществуват, а пък какво по-хубаво от това, всъщност, ние като по-млади, вече застаряващи, не всъщност толкова, защото всички да сме живи и здрави да остаряваме. А ти си на 29 години, къде си тръгнала сега? Едва. Всъщност, повода точно днес да се съберем е много ви е весело сега. Чакайте малко. Ти знаеш ли, че в други ден Радостин има рожден ден? Еми... Супер, какво по-хубаво нещо човек... Ама знаеш ли наистина или не? Защото ми казаха, аз дори поздрави от Елена Кутева, която се води все пак, тя си художествен ръководител. И тя казва, не може да дойде в понеделник моята солистка Радостина Йовкова на предаване, защото си има традиции. И аз казвам, 21-ви понеделник, то си е... Бабин ден. Бабин ден. И си викам сега това младо момиче, ти нали имаш дъщеря? Имам. Колко вече, годишна? Да, на 11. Е, тя е пораснала сега, за какво да говорим? Да... Не съм баба още. Не. Да някой път в ритуала, нали, майките да благодарят на бабите в този аспект, че не можеш да закъснеш. Казвам си, за това ли може да... Има си рожден ден. Трябва да почерпи, то си е традиция. Вярно ли? Да, даже вчера господин Генов, диригента на хора, пита в колко часа иска да съберем певиците. Ама вие първо се черпите и после си правите репетиция. И тя една репетиция става много весела. Не, ние си имаме традиции, така че те не трябва да се коментират. Нарушават. Нарушават. Какви са? Разкажи да видим сега. Ние също може да се получим колектива. Ами в хора има 22 певици. Всяка е с претенции за домакиня, така че... Така ли? Да, ние сме много привилегировани от оркестъра, защото ние в оркестъра сме само три дами. И когато певиците правят събиране, и ни кажа, хайде колеги, заповядайте. И защото като нашите събирания в оркестъра, така доста по-постно изглеждат на масата. Докато на които тях, мъжете, семки... Едни хубави неща, едни вкусоти. Те са по пиенето, да, оркестъра. Да. И като отидем, си много, много стритепли. Ама много чакайте хубаво сега. В Филип Кутев там са певици, инструменталисти, танцьори. Да. Ти само певиците ли каниш? Или... Не. Всъщност, оркестъра трябва да го поканиш, защото ако не ти свират както трябва и ти свият номер, не можеш да се изявиш. Ние каним се по принцип всички, въпреки че, нали... Хубави хора, няма как да се делим. Да. Колко човек? То много скъпо излиза на мъжа ти, твоя рожден ден. Ти колко човека събираш на софрата? Аз започнах от икономическа... Колко дай да толкова всички са добре. 50 човека стават, сигурно. А, ми събират се, да, но... Може така е по-весело. Да. И какво сега, от тук като отиваш и почваш да готвиш, да се приготвиш? Събота, неделя? Аз съм почнала още от понеделник. Ето това е хубавото да си в оркестъра, чак такива вълнения нямаме за... Да. И един последен въпрос, чакай. Много ми е любопитно. Като седнеш сега да приготвяш, сигурно и соленки, не знам какво толкова, като се готвиш, агънца няма да има, прасенца няма да има. Не. Чак толкова да не. Да запазим природата и живота. Пееш ли, докато готвиш и докато се приготвиш? Слуша музика. Най-различна. Ами, рок, джаз. Аз какво очаквах, тя къде ме? Не, народна музика слушам, но вече примерно... Сега ще направя малко реклама на Хриси. На Хриси, но кажи. Последно време примерно слушам техния диск с Пепи. Техния диск аз малко по-късно ще го пусна. Да. Зрителите, нека сега да пусна едно твое изпълнение. Направих си така деликатно упрека, че ме изостави по Коледа и не ми гостуваше. Но имаха много изяви. Хриси си каза, клубни изяви си имаха и се радвам, че ви викат наистина. Снощи къде бяхте? Снощи в един хубав, прекрасен
Столичен клуб, София Лайф клуб. Представяхме един нов проект, Едно плюс. Аз останах с впечатление, че столичните клубове викат или поп-фолк звезди, или някаква музика такава на бира и рок. Има на... свърталища за всички. За всички по... Има място за вашата интелигентна музика се слушаше. Имаше ли хора? Беше пълен клуба. Беше страхотно, защото дай Боже, цялата година така да ти върви. Дай Боже, така тръгна и да сме живи и здрави. Да, всъщност месец януари е все още под настроението на Коледа, на Нова година, така че за всички вас с пожелание. Това, което сте си пожелали по новогодишните празници, дай Боже да се сбъдне стократно, ако може, с едно изпълнение на моята гостенка, на Радостина Йовкова. Хубава песен, да ви напълни душата, да ви зареди с енергия и каквото сте си пожелали, непременно да се сбъдне. Притръкало коладе, коладе, летучно звърче, коладе, коладе, не ми било коладе, коладе, летучно звърче, коладе, коладе. Изникнало едно дърво, добре ле, дале мо, добре, добре ле, мой коладе. Под дървото ти стала момка, добре ле, дале мо, добре, добре ле, мой коладе. Подойде малка мома, добре ле, дале мо, добре, добре ле, мой коладе. Пръце държи тънки дари, добре ле, дали мо, добре, добре ле, мой коладе. Тебе пее малка моме, добре ле, дали мо, добре, добре ле, мой коладе. Колко звезди в ясно небо, добре ле, дали мо, добре, добре ле, мой коладе. Здраве в тая къща, добре ле, дали мо, добре, добре ле, мой коладе. Амин, дружина! Запазя. Обещавам тази песен да си я запазя и по Коледа, когато всяка година имаме предаване, на следващите 15-20 години, колко ми остана, винаги да си пускам тази твоя песен, да си поздравявам зрителите по Коледа. Красиво е, защото и традиции показва, отива ти носията. Не знам как се чувстваш ти в български. Много добре.
Аз така смея да го асоциирам, защото дъщеря ми сега с някакви анимационни филмчета, които гледат и слагат някакви скафандри и се превъплъщават в някакви супергерои. Аз по същия начин се чувствам, много добре се чувствам с носия. Обичам да съм с носия и имам няколко, доста носия имам в къщи, такива автентични. Обичам да си ги, да си зашивам по някоя друго манисто, защото не мога да бродирам, не съм от тези жени. Скарана съм с тия ръкоделия. И сега, понеже заговорихме, казахте, разбрахте ли откъде ще се събирате масите? Чух аз, докато вървеше песента, организирахте как ще подреждате балончета. Ще има ли за рождения ден да се... Това са за децата. Ние вече наблягаме на по-други неща. И горе-долу, с какво ще почерпиш колегите? Значи всеки си има вече някакви предпочитания, нали? За толкова години заедно певиците, те горе-долу... Аз мислях, че се шегувате, че до толкова традиции. Не, те даже ме питаха дали съм направила, всяка си знае, примерно си обича разни неща и ме пита, направила ли си еди си какво вече? Викам да. Кое еди си какво? Какво е това специалитет? Значи има колежки, които, например, много обичат едни бисквитени топчета. Това е с бисквитено тесто се прави и се овалва после. Бисквитено тесто или просто взимаш готовите бисквити, тия чайните ги мачкаш? Да, намачкват се, обаче после се слага масло. Така, доста са калорийни. И какво? Прави се тесто шоколадови просто. Шоколадови такива. Да, и овалвам ги. Примерно понякога, като имам повече време, се заиграем вътре, слагам ядки в топчетата. Сега съм ги оваляла половината с смляни орехи, а другите са с кокосови стърготини. Ох, чакай се. Вече... Чакай, бързо ли се прави? Смачкваш бисквитите, масло, какво друго слагаш? Всъщност, това е лесното. После обаче, докато се направи това, тези топчета да се направят, защото стават доста и като бройки са, нали, доста. Хубаво, ти не свириш на гадулка, като моята приятелка и... Ръцете не трябва така да си ги пазиш пръщетата толкова. В смисъл, аз не ги пазят. То се овалват с длани. Знаеш как се правят топчета? Да. По същия начин. Това отнема малко повече време. Искам след малко да дадеш рецептата на този владишки хляб, защото никъде не съм чувала да се предлага такова нещо. Но преди това заговорихме за трапези, за традиции. Дами, не сме поздравили зрители, зрителки, ако днес празнуват Атанасов ден. Да, точно така. Да, свети Атанас. Това са насковци, наски. Всъщност аз не знам какво друго подобно име. Важното е, ако празнувате, от все сърце. Да. И сте късметли. Петък. Засядате, може да се напиете, утре не сте на работа, няма да ставате рано, децата. Аз лично ви желая щастие, здраве и късмет. А сега да видим вие как ще ги поздравите. Нещо знаете ли за Атанаска, за Атанас, за... Има песни, все ще изкараме нещо за някой Атанас. Имам чувството, че за каквото да ви попитам, винаги имате готов репертуар. Бе, толкова сте млади, затова казах, че българската народна песен е вечно млада. Те песните всъщност хората едно време, точно това, те са си някаква история. Всякакъв повод, да. И за всеки повод са си... За всеки празник. И имало песни, така че... Защо да няма за някоя... Ще поздравим Атанасовците с една хубава песен, странджанска за Атанас. Да, бе, ние забрахме да кажем, че ти си странджанско чедо всъщност. Нищо, пак може да кажем. Да. Почти земляци. Да. Съм защо? От Айтос. Тя е от Айтос, а пък аз съм родена в Грудово. Кое е по-близо до морето? Айтос! Когато с приятели си говорим нещо и татко казва, ама Айтос, това е града, първия град в телефонния указател, ако Айтос, край. Затова сте номер едно, виж, не ми беше дошло. Всъщност, ако трябва, сега се замислих, всъщност, аз не знам Айтос на колко километра е от Бургас. 25-30. Така, да. Официално значи, горе-долу е на едно и също разстояние, защото Грудово е на 28 км от Бургас, така се води географски. Така че, но Айтос наистина, той е по-близо до самата брегова линия. Така, нали? Имате ли си хотелчета? Направили ли сте си? Или да ви пожелая сега, като съберете хотелчета. Много... Пари. Ще направиме ви. Живот и здраве. И толкова сте млади, то се не знае. Да. Не може ли да ходим по хотелчета? Министър на културата не вярвам някой от вас да се уреди, а по някое друго хотелче пък може да... Защо гледаш презрително? Как ще просперира тази култура, ако не се появят млади хора като вас? Скъпи атанасовци, честит имен. Дайте да я поздравим атанасовците, хотелите за другите. Хубаво беше. Добре.
Ими здрави да сме, другото... Е, тоналност каква? Разберете се. Няма ли да се разпееш? Ние си знаем. От толкова години се познаваме. Да. Добре. Даването е толкова кратко, че сега, ако изпееш два песни, трябва да свършим. Извинявай. Благодаря ви, ама толкова е хубаво. И сега гледам ви и двете. Тя нито се замисля за текста, пее си от сърце и душа. Забелязали ли сте тези певици, как си слагат тук някъде написани думичките да поглеждаш? Или пък започват... Ох, аз не съм се разпяла. Оп, и пуснат плейбека. Не знам. А тия пръщата нейните, така и се радвам винаги. Да. Да бяхме взели по една чаша вино, пък да седнем да се почерпим. Твърде рано. Сега. Рано е. Това е раничко. Ти си завършила в Пловдив академията. Каква специалност? Ръководство народни състави. А, искаш да кажеш, че ти можеш и ръководител да бъдеш? И сега, като сте 22 певици, карате ли се помежду си? Има ли един момент леко на ревност? Тя и Хриси може да вземе отношение отстрани. Коя е по-талантлива? Ама ти наблюдаваш. Коя е по-талантлива, коя е по-красива, коя повече пее? Дали го няма това? С уважение към всички певици в хора, които голяма част от, с които сме приятелки, общуването с мъже е много по-спокойно, или как да кажа, абе, много жени на едно място, това е неписано правило, се знае. Да. Че, абе, всяка почва, дели, бе, какво да делим, няма да живеем с орлите 300 години. Стой, лесно нещо, ти е, ти, нали? Колко момичета имаш в оркестъра? Три жени сме. А там са 22, питаш ли? Да се оправя. Кой за каквото чу? Много се радвам и към, супер гадулка. А ти никога ли не си се опитвала да пееш? Ами, опитвала съм се и още се опитвам. Защото аз ви слушах и хубаво пеете заедно. Тя се справя много добре. Много. Да. Ама за кой е да идва в фата? На ние в оркестъра е добре. Така, измаредно само, когато се наложи. Ако се замислиш, тя има повече възможности за изява. Нали си коментирахме преди предаването, че хайде сега, не е само по банкети, аз разбрах, че ти не обичаш май да ходиш много по такива кръчмарски изяви. Вече съм малко удъртяла за тия неща. Едно време. Моля. Има време. Не дай така да... Аз изпомням... Ама не е всеки с времето си. И добре, хубавите певици, добрите. Аз, например, наскоро бяхме с Светла Караджова, която не е на 25 години, малко над. И трябва да ти кажа, че хората се радваха, ръкопляскаха и викат, едва ли не след това казват, ние си мислихме, че тя е надута, че... а тя пее, няма оговорки тук, казал си 5-6 песни, колкото искат, докато пляскат, не спира. Той ни като тинеме с приятели на кръчма или с колеги. На участие говоря, да. На участие, да, но да ходя всяка вечер, примерно, по заведение. А ти за заведение. Това казваш, да, за всяка такъв вечер. Смисъл, да, вече съм над смисъл малко... А какво мислиш за тези изяви по изборите? Защото моето мнение е, че независимо коя партия, аз повтарям се и се потретвам, който и да е, хубаво е да поканят истинските народни изпълнители, добрите инструменталисти, добрите певци, защото то е за народа. Независимо от коя партия, те поне плащат и даже се издигнат в очите на народа, но зрител на телефона... Ало, здравейте! Добър ден! Добър ден!
Казвам се Петко Карачурбаджиев. А, това е Войчо. Войчото! Войчото на Радостина! Поздравявам с Сатанас Оден. Да, да, да. Ако си, намалите, е, ако си намалите звука на телевизора... Като чух тая песен и се разплаках. Е... Едно ехо се получавам. Да, да. Ами защото това е една от любимата песени на баща и на мене. И като идем по една ръчейка и я пея винаги заедно. Да. Ама изложи я. Да. Да сте живи и здрави, начин. Много хубав песен. И на вас хубав ден от все сърце. Още един зрител имаме обаче на телефона. Ало, чуваме ви. Ало, добро утро. Ваш да ли се от село Руен? Откъде? Много по-зрител. Село Руен. Руен. Да, госпожа Кристина Белева. Колега съм на баща е. Ми поздрави на село Руен. Като се обаждате, намаляйте телевизора, че не ви чуваме добре. Ех, ти нещо. Да? Ало? Да, слушаме ви. Искам специално да поздравя госпожица Белева. Госпожа. И другото госпожа до нея. Благодарим. Благодарим. Поздрави на Руен. Те след малко нещо ще изпеят за вас. Руен, село Руен. Авея. Руен, да. Руен. Да. Поздрави на бащата на Хриси и да кажете, че хубава дъщеря, красива и талантлива е създала. Живи и здрави. Да, много лошо ехо се получи, но така, дано и другите зрители, ако се обаждате, намаляйте звука на телевизора и след това говорете, за да можем да се чуем. А предлагам време за реклама. Добре. Преди да сме продължили сега, като почна да ви поздравяват с празника и без празника. Скъпи зрители, една кратка реклама, след която ще продължим с младите и талантливите гостенки в моето студио. Днес говорим за българската народна музика, която е вечно млада. Това е и темата на предаването, защото ето, говорим си, за всеки повод си има българска народна песен. И младите хора, и те оценяват, и те пеят. В крайна сметка, хубаво е да поддържаме традициите и дами, благодаря ви, защото вие сте доказателството, че няма да умре. Българския фолклор и хубавата българска музика. Радостина, ти си от Грудово, младостта така често си пътувала и в Малко Търново. Да. Оттам ли е майка ти? Да. И кой пее? Майка ти, баща ти, баба ти? Майка пее и всъщност нейната майка, моята баба Марулка. Да, баба Марулка. Това, Марулка е едно много характерно име за моя край. Шо? Преди малко всъщност втората песен, която изпяхме, Хайде на здраве, Марулче. Така, да, всъщност. Да. И още нещо сега, каквото и да говорим, много си стройна, хубава фигура, имаш тези красиви очи. Не са ли ти предлагали, сега при такъв глас, поп-фолк да запееш, да отидеш, да се пробваш? Ти продължаваш да ме провокираш с тази тема. Ама хората не са чули и сигурно и минава през ум. После виждаш, че каквото и да правим, поп-фолка се слуша. Ето, предлагам по проект европейски печели. Ми... И защо не си отишла? Обясни ми сега. Ми защото аз искам да пея. Не може човек да иска, преди да ме е чул как пее, да ми иска снимки по бельо. Ма това в кръга на шегата ли го казваш? Не. В смисъл, предложиха ти, но казаха да снимки по бельо да изпреч. Да. По бельо или по бански? По бельо. И какво? Души ти каза Хриси. Ема ти май само с това почти ми отговори. Моля? С това почти ми отговори. Значи не тискат първо някакъв демозапис. Не. Не ставам за такъв тип. Този жанр не ме влече. Ако като ме влечеше отдавна... Като хвалите по време на поп-фолка, не са ли ти предлагали да изпееш нещо? Да... Ами не, виж, смисъл, наистина тогава се налагаше, защото примерно сега в този жанр, в поп-фолка, вече песните малко, вече имат някаква градация, самите текстове. Едно време, когато на мене просто ми се налагаше да работя по кръчмите, като всеки студентка студент. Си била, да. Как...
Еми, това са си пари, разбира да, се. Да, да, абсолютно. И опит. И опит, разбира се. Това не е малко. Всъщност, да, като сценичен опит. Това е, разбира се. Много общуваш винаги с различни хора и има с различни ситуации, в които ти трябва да реагираш на сцената. Сцената, сватбите, ресторантите или това, тези събирания, тези свирания, всяко си има, всяко е школа. Така отбережно. И по различен начин. Не защото... искат ли хубавата народна песен или те като си подпинат други неща искат? Ами, това беше хубавото, че в нашия оркестър, например, имаше, бяхме мъж и жена, нали, певци. Кой певец те спасяваше? Дай да го Тихомир. Поздравим. Тихомир, да го поздравим. Тогава имаме зрител на телефона. Ало, здравейте, чуваме ви. Добро утро, хубавици. За вас. Здравейте, аз ви чувам. Да. Не искам да ви поздравя с Панасов ден, с това хубаво изпълнение на тези хубавици. Аз съм представител на една мъжка фолклорна група Войводите от село Мусомище в община Гоце Делчев. Така, имам много добър приятел Атанас. Бяхме заедно по болниците от Хасково и искам да го поздравите с едно нейно изпълнение на това хубаво. Не, радостина. Аз ще ви помоля, ако все пак вие войводите някога искате да си да ми гостувате в предаване, един-двама войвода да ми изпратите, оставете си сега телефона. Оставете си телефона на операторите горе, а аз ще ви се обади и ще ви открия. Сега, войводата, добре, който ни се обади, пожела... Георги Крумов се казва. Господин Георги Крумов поздравява да. Всички атанасовци и най-вече този, който е близък до войводите. Атанас Делчев от Хасково. Така, за Атанас Делчев от Хасково и за всички, които днес празнуват или пък имат роднини познати атанасовци, какво ще направим? Ще пусна от твоя личен архив едно изпълнение, защото е красиво с оркестър да напълним душите на всички с днешния имен ден. Радостина Йовкова. Пълниш душите на всички, които празнуват с твоето изпълнение. Знаеш сега колко жени, баби, па кой знае, има мъже, които са кулинари, седат и викат, бе, какъв беше той владишки хляб, дето казахте в началото, те забравиха да ни споменат. Кажи с няколко изречения, знам, че времето не ни е достатъчно, може би с тебе ще направим кулинарно предаване. Ами да, това може примерно да направим един владишки хляб вкъщи. Да. Добре, ма с няколко думи, то сладко ли или солено? Това е сладко. Един
нещо под формата на кекс. В момента е много характерен този щолен, който се продава кой около твърдичко. Коледа. Той е много всичко твърд. Всичко ме звучи с някакви чужди думи. Ами аз първи мъж щолен, а той коледния този твърди. Да, ами той е... Аз отскоро го чух, но тъй като предполагам, че около Коледа хората купуват нещо, го купуват. Бери, вече да, почна да... Това е един нещо във формата на хлебче го правя. С много сушени плодове, ситно нарязани, с много ядки, пак нарязани, с слагам бурканче, обикновено отива около от сладко от портокалови корички, разни екзотични плодове. Искам да дойда да снимам малко... или да разкажеш подробно. Ама как става? Такова твърдо ли става наистина? Да, как се яде? Колкото по-твърдо, толкова по-добре. Това да нещо, си щупим зъбите. Това нещо се слага малко брашно, нали, за да се споят всички тези сушени плодове и ядки и яйца, малко набухвател. Умесва се и се прави хлебче, нали, във формата на хлебче. Това нещо се пече. Да. И колкото остава се да истине, колкото повече седи, по-твърдо, по-добре. Но трябва да има много хубав нож, който да реже перфектно. Аз имам един такъв супер японски нож. Аудитория, която ти си го капва. И трябва много натъничко да не си щупиш за... Сега разбрах. И опитваш само ядки и сушени плодовете остава. Това не е, като се яде, не е твърдо. Чакай, имаме зрител на телефона, няма да пееш веднага, защото започнахме да преглъщаме от твоя сладкиш. Ало, здравейте! Здравейте! Слушаме! Казвам се Донка Хундрева и много ми е приятно, че виждам Радостина Йоскова срещу мен. По география учителката ми. Радостина я познавам, може би, от пети клас. Учителката по география? Да. Радостин, че страшно много се вълнувам. Радвам се, че до такава степен си успяла да надраснеш и да всътвориш хубавата странджанска песен. Страшно удоволствие ви доставяш. Виждам те във всички предавания, където си. Искам непрекъснато да те виждам. Търся ти по всички канали. Бъди жива и здрава. И на цялото предаване на Роси също. Винаги ги гледам, когато има народна музика. Благодарим ви. Бъдете живи и здрави. И вие от все сърце. Не може нещо да не изпеете сега за учителката по география. Каквото и да е. От пети клас те помни... Беше ми, си била добро дете. Беше ми класна и преподавател по география. Аз много обичах по география и беше ми завъртяла на двойка. Тя, ама... Това помня. Помниш, нали? Да. Тя съжалява сега. В момента ти пише 6 плюс. Не съм с лоши чувства. Като певица. От все сърце. Нещо мъничко пак куплет, защото... Една хубава бавна песен, странджанска. Да. Добре. Калиманко дерево,
подмозих ви. Знам, че рано сутрин не е много. Аз пак да кажа, този диск, ако влезем в твоя сайт, пише да. Къде хората могат да си го купят, да точно си го вземат. Така. Какъв ти е сайта? Радостинайовкова.com. Радостинайовкова.com. Да. Сега ще изненада моята друга приятелка. Разбира се, на теб ще ти стане приятно. Хриси, аз си пазя всички видеоматериали. Поне малко искам да поздравя зрителите, защото темата е, че българската народна музика, българският фолклор е вечно млад. Ето Хриси Белева, Христина заедно със своя колега Петър Миланов. Те пък си имат и авторска музика и много често изпълняват. Нека към края на предаването още малко красива музика да прозвучи, дори като фон да ви видим, защото намислете си последни думи, с които трябва да поздравим зрители, приятели и другия път тук са сладкиши. Вино, ракия и пеем и пием. Кръга на шегата, ето вижте ги. Как да не се гордее човек? Малко можахте да ми изпълните, толкова малко неща можахме да си разкажем. Обаче наистина си запазвам правото един път да попеем и някакво тип кулинарно предаване Радостина. Никъде няма да се съгласяваш с друга телевизия. Моя идеята, обещаваш ли? И дъщеря си да доведеш, как се казваше тя? Димана. Димана. Заедно ще пеете, заедно 11 годишно, обаче тя е на госпожица, която добре се заявява вече. Да. Тя може да ни научи нещо на испански, защото е в испанска гимназия, да кажем. Да. Ти последни думи към твоите почитатели, приятели, преди рождения си ден нещо да си пожелаеш? Ми, преди всичко здраве. Искам да пожелая за всички и една успешна година, много позитивни емоции за всички, да се усмихват повече в крайна сметка, защото си мисля, че позитивизма така предизвиква хубави емоции и да. Всичко лошо остава зад гърба. Аз ти пожелавам сега всяка година по един диск. А, не, не. Поне на две, моля ти се. Обичаме те и чакаме. Вижте ме, каза Хриси. Кажи ти какво да си пожелам. Ти вече работиш новия албум с Петю Миланов. Да, с Петър Миланов започнахме записи за новия албум. Пожелавам си здраве на себе си, на любимите хора, на всички приятели, на всички хора всъщност. Да сме живи и здрави, да сме усмихнати, да ценим добрите неща, да слушаме хубава музика. Най-вече. И да знаем, че днешният ден е много ценен, защото просто утрешния не знаем какъв ще бъде. Да, ето това са хубави думи за края на предаването. Дано да бъде денят ни и изобщо следващите дни, такива каквито пожелаха моите гостенки. Прекрасни, невероятни, талантливи и пред това и двете солистки на ансамбъл Филип Кутев. Честит празник! Още веднъж! Хубав ден на всички, починете си. В понеделник ви очаквам на живо в 9:15, защото понеделник е бабин ден. Бабин ден не е само за бабите, не е само за родилната помощ, не е само за лекари, акушери и така нататък. То си е хубав ден, изпълнен с традиции. Ще си поговорим за това, какви пиперли думи жените си казват по бабин ден, какво пеят и пиват за бабин ден. Затова очаквайте ме. Бъдете на среща с мен в 9:15, защото аз съм Роси Русева и няма да се уморя да ви повтарям. Обичам ви. До понеделник. Бъдете с мен всеки ден. Интересните теми не са проблем.
музика ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен ден. Бъдете с мен всеки ден. Интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен ден.